В това видео необходимостта от стратегия за продаване. Кои са факторите, които могат да доведат до продажба? Какви са съображенията при изготвянето на ефективна стратегия, плюс практически съвети? И време ли е да продаваме биткоин? Здравейте, приятели! Аз съм Георги, а в това видео ще отговаряме на един от най-често срещаните въпроси, а именно кога да продавам. Ще разгледаме много полезна информация, а накрая ще приложим наученото и ще се опитаме да разберем дали в този момент е добре да се продава биткоин. Правя уточнението, разбира се, че нищо от това не е финансов съвет и също така е насочено към по-фундаментални инвестиции, а не към краткосрочни и свинг трейдове. Ако намирате съдържанието за полезно, моля ударете по един лайк и се абонирайте за канала с камбанката, за да не пропуснете следващото видео. И сега, без излишно губене на време, направо да започваме. Звучи ли ви познато? Правите страхотен анализ на някоя криптовалута и си я купувате в точния момент. Информацията, която сте намерили, се оказва правилна и цената започва да се качва. Парите, които сте инвестирали, се увеличават сериозно, дори многократно. Липсата на конкретна идея за това кога трябва да продадете обаче започва да се прокрадва. Може би сега не е правилният момент. Със сигурност цената ще продължи да расте. Не точно. След като достига определени нива, криптовалутата започва да спада, а вие продължавате да не продавате, надявайки се на обрат или нов булран, който никога не идва. Цената пада дори под ентрито ви, но вече няма смисъл да продаваме, нали така? Ако се разпознахте в това, спокойно, съвсем не сте сами. Ако трябваше да правя по една лицева опора всеки път, когато ми се случваше, сега ще я да изглеждам така. Но именно това подчертава абсолютната необходимост от изграждането на изходна стратегия. Тя е също толкова важна, колкото и целият анализ, който правим, за да влезем в определен трейд или в определена инвестиция. Въпросната изходна стратегия не е нищо повече от планиран метод за продажба с цел намаляване на рисковете и постигане на конкретни финансови цели и доходност. Инвеститорите и търговците, които нямат стратегия за изход, са по-склонни да вземат импулсивни решения, продиктувани от пазарни емоции, като например паническа разпродажба по времето на спадове или FOMO. Разбира се, типът на притежаваната криптовалута, пазарните условия и личните цели играят съществена роля в стратегиите за изход, които не са универсални. Например, докато дългосрочните инвеститори могат да продават само след достигане на предварително определена ценова цел, дневните търговци могат да излизат въз основа на технически индикатори. Преди да пристъпим към съображенията за изготвяне на изходна стратегия, нека разгледаме и факторите, които биха могли да доведат до евентуална продажба. Те са доста и са от различно естество, но ние сме изолирали 6 най-важни такива, поне според нас. На първо място имаме достигане на целева цена. Много инвеститори си създават изключително елементарни изходни стратегии, като единственото условие за продажба е цената да достигне определено ниво. Например, купувате си биткоин на 50 000 американски долара и целта ви е продажба, когато цената достигне 100 000. Този подход гарантира дисциплина, но, разбира се, има и своите недостатъци. Какво става, ако нещо фундаментално се промени в промеждутъка, което да води до качествени промени в вашия първоначален анализ? На второ място имаме обратната хипотеза, а именно достигане на така наречения стоп лос. Това е мисловна или не, в зависимост от боксата, която използвате, цена, по-ниска от тази, на която сте влезли в инвестицията и предполага ограничаване на вашите загуби. Това е доста валидно за краткосрочни свинг трейдове, тъй като дългосрочното инвестиране предполага по-голяма устойчивост, но все пак много инвеститори имат такъв негативен таргет, който им позволява да ограничат своите загуби в случай, че техният анализ се окаже неправилен. На трето място имаме финансови необходимости. Нито една инвестиция не е по-важна от вашето здраве или здравето на ваш близък. Винаги се надяваме да не се налага, но е напълно възможно парите, които сте инвестирали, да ви потребват за нещо по-важно. Но, разбира се, поводът не е необходимо да е нещо лошо. Може, например, парите, които сте инвестирали, да са нараснали вече до такава степен, че да са достатъчни да изплатят вашата ипотека. Например, ако това е нещо, което ще ви направи живота по-добър, няма нищо лошо да реализирате печалби.
На следващо място, промяна в фундаментите на инвестицията ви. Що се касае до дългосрочни инвестиции, няма нищо по-важно от фундаменталния анализ. Независимо дали говорим за криптовалути, акции или какъвто и да е друг актив. Но, когато говорим конкретно за крипто, ето ви някои примери, които могат да се отразят на вашата изходна стратегия. Протоколът, в който сте инвестирали, е бил хакнат. Важно е да излезете от инвестициите си колкото се може по-бързо, ако това въобще е възможно. Друг пример е регулаторна промяна. За добро или за лошо. В случая, когато е нещо добро, може да увеличите своите таргети, а ако е лошо, да ги занижите. Има и други примери, но схващате основната генерална идея. На пето място, искате да ребалансирате портфолиото си. Ако сте инвестирали в множество активи и са настъпили причини, които ви карат да смятате, че някои от тях ще се представят по-добре или по-зле от други, съвсем естествено е да преразпределите парите си спрямо това. Необходимо е да продадете някаква част, за да може това да се случи. На шесто място, финансови балони и очевидно надценяване на определени активи. Тук бих включил алткоините като категория, за която това правило е доста важно. Нерядко се случва определени алткоини да надскочат обективните си оценки заради редица фактори като FOMO, хайп, импулсни инвестиции на множество хора и така нататък. Това, което повечето от тези фактори имат общо помежду си обаче, е, че те са основно спекулативни, което е предпоставка за образуването на така наречените балони. В нашата индустрия има супер много такива примери, затова няма да изпадаме в конкретни подробности, но мимкоините, например, само казвам. Ако това се случи, не е лошо да помислите за реализация на печалби. Рано или късно цената трендва към обективната и когато това се случи, може отново да влезете в позицията си. Това са най-честите причини, поради които може да се наложи да продадете инвестицията си. Разбира се, има и много други фактори, не претендираме за изчерпателност, но като цяло горните ще са от по-често срещаните, особено в криптопазарите. Но също така е вярно, че без допълнителен анализ и подготовка, нищо от това не представлява материално ползотворна информация за изготвянето на подходяща стратегия, затова нека да надградим. За да можем да изградим ефективна изходна стратегия, със сигурност трябва да сме наясно с всичко, което изброихме до момента, но също така трябва да разполагаме и с практическа информация, която да ни подскаже какво да правим в нашия конкретен случай. Както казахме, може да имаме определен таргет цена, на която да продадем, но как да разберем каква е тази таргет цена? Така, на първо място можем да погледнем какво правят професионалните и по-големите инвеститори. Една от стратегиите е така нареченото S-образно плато, което разглежда фундаменталния растеж на едно приложение или в случая на една криптовалута и обикновено следва формата на английската буква S. Ако ключови показатели като ръст на потребители, брой транзакции, брой активни портфейли, търговски обем и така нататък спрат да се разрастват или стоят относително непроменени в продължение на дълго време, вероятността да сте достигнали равнината е сериозна. Това предполага, че фазата на ръст, поне към момента, е достигнала своя край или в най-добрия случай е срещнала сериозни предизвикателства. Вероятно е добър момент да се замислите за продажба. На второ място, тук вече си говорим конкретно за крипто и то доста по-тясно специализирано крипто. Можем да следим потоците на капитал към различни проекти, благодарение на прозрачността на блокчейн технологията. Информационни уебсайтове като DeFi Llama, например, са чудесни за тази цел. Един от най-ясните индикатори за това на къде духа вятъра, така да се каже, е потокът от стейблкоини към определен проект или дадена екосистема. Например, представете си, че сте инвестирали в Arbitrum, едно от по-известните Layer 2 решения за Ethereum, но в даден момент забелязвате, че се наблюдава отлив на средства от него и прилив на средства към негов конкурент, например Optimism. Няма да изпадаме в технически подробности. Може би е добра идея да започнете да следите това развитие и ако нещата се задълбочат, доказвайки по-дългосрочен тренд или пък излязат сериозни фундаментални предимства в конкурентното приложение, може би е време да преразпределите вашите средства. На трето място, особено ако инвестирате или свинг трейдвате с по-малки проекти,
Оценете обективно информацията, която имате и преценете дали нещо не се крие от вас. Без да звучи циничен, в огромното мнозинство от проектите, едната страна има повече или по-добра информация от другата и за съжаление другата страна винаги сме ние, ритейл инвеститорите. Тук не говоря само за скрита информация, но дори и за публично достъпна такава. Много малко хора си правят необходимото проучване относно токеномиката и как е разпределен съплая на определена криптовалута, не осъзнавайки, че в голяма част от случая те са просто така нареченото exit liquidity или изходната стратегия на частните инвеститори в проекта. Четете в детайли токеномиката, кога се отключват токени, колко от тях са за екипа, колко са за маркетинг, което де-факто пак е екипа, колко са за трежери, пак е екипа, кои са адресите, които държат тези токени, има ли движение оттам и прочее. След като толкова много говорих за теоретични ситуации, нека се опитаме да направим един фундаментален анализ на биткоин, за да приложим всичко казано тук на практика и да се опитаме да отговорим дали в момента е добре да се продава или не. На първо място трябва да определим вида на сделката и както казахме в началото, информацията се отнася основно за дългосрочни инвестиции, а не за краткосрочни трейдове. Да започнем от най-елементарното. Към момента биткоин се търгува на цена от около 95-6 хиляди долара по време на този запис и бележи ръст от около 100% за последната една година. Безспорно сериозно представяне за всеки един сериозен инвеститор. Но дали е надценена? Ами да видим кои са фундаментите на биткоин. Това е криптовалута с фиксиран обем, който е математически непроменим в този вид на мрежата, което мнозинството подкрепя откакто е създаден. Към момента е инфлационен, но инфлацията е математически фиксирана и намаля предвидимо веднъж на всеки 210 000 добити блока. Лесна е за транспорт и съхранение, невъзможна е за фалшификация, поддържа се чрез децентрализирана мрежа от нодове, които не попадат под директния централизиран контрол на нито едно образование. Също така е утвърдена на пазара като абсолютно безспорен лидер, отговаряща за 60% от цялата капитализация на индустрията към момента на този запис. Така, до тук добре. Сега, нека се опитаме да си зададем някакви таргети или цели, които искаме биткоин да достигне, за да преценим, че евентуално е време за продажба. Разбира се, тук правя уточнението, че това е супер индивидуално за всеки. Както споменахме, може да искате да си изплатите ипотеката, да изкарате пари за друга инвестиция или пък за нещо друго. Вие си знаете. В тези случаи, ако цената нарасне до толкова, продавайте. Но ако нямате такъв конкретен таргет, е редно да видим с какво можем да сравним биткоин, за да се опитаме да определим някаква евентуална бъдеща стойност. Основната цел на биткоин, поне във вида, в който е описано в white paper, е за да служи за дигитална платформа за peer-to-peer плащания, но мисля, че повечето ще се съгласите с мен, ако отбележим, че това далеч не е най-доброто приложение на тази криптовалута, поради фундаменталните и признаци, които изборихме преди малко. Точно тези принципи я правят отлично средство за съхранение на стойност, което към момента е и генералният консенсус в общността, а и сред много институционални и професионални инвеститори, дори и правителства. Примерите за техните изказвания вече са безброй, затова няма да ги цитирам. Така казано, кое е другото средство за съхранение на стойност, което инвестиционният свят е признал за такова в модерната икономика? Златото. Вероятно е приемливо да допуснем, че инвеститорите в биткоин считат криптовалутата за по-добра алтернатива, но със сигурност е и доста по-рискова. Все пак златото има вековна история, а биткоин едва 16 годишна. Все пак пазарната капитализация на злато би могла да служи като ориентир за това какво би могла да постигне тази криптовалута, ако успее да го замести като основно средство за съхранение на стойност. Към момента целият пазар на златото има капитализация от почти 20 трилиона долара, а биткоин около 2 трилиона долара. Закръглям цифрите. Вярно е, че целият съплай на биткоин няма да бъде изкопан в нашия човешки живот и за да направим видеото по-просто, няма да смятаме увеличението на съплая в биткоин, тъй като цялото природно злато все пак също не е добито, а изчисленията за пазарната му капитализация варират доста спрямо различните източници. Тоест, разполагайки с тази информация, бихме могли да си поставим някакви по-конкретни цели. Да речем, че е прекалено оптимистично биткоин да замести златото за всички групи инвеститори, тъй като голяма част от тях са, например, държавни образования, много консервативни хедж фондове и така нататък.
Но не е ли реалистично да помислим също така, че в един разрастващ се свят, в който темповете, с които се развиват дигиталните технологии, нарастват експоненциално и ежедневно, един дигитален актив, който би могъл да обслужи нуждите на този технологичен свят много по-добре от златото, ще завземе поне половината от капитализацията му? Според мен лично това е консервативно, но в такъв случай биткоин би могъл да достигне капитализация от 10 трилиона долара и при сегашния supply това би означавало цена от около 500 хиляди долара за един брой. Това би могла да бъде логиката за задаване на ценови таргет за една дългосрочна инвестиция. Разбира се, опростили сме процеса максимално, като просто искаме да демонстрираме част от логиката при изготвянето на подобна стратегия. Но, за да сме още по-конкретни, нека погледнем и другите фундаментални фактори, които биха могли да променят сега вече този хипотетичен таргет. На първо място, законодателство. С скорошната победа на Доналд Тръмп, САЩ ясно заявиха намеренията си към криптоиндустрията и това със сигурност е позитивно за нея. Но, за разлика от биткоин, политиците менят мнението си или най-малкото се сменят през определено време. Следващата администрация на САЩ може да е изключително негативна. Ако на международно ниво започне масирана регулаторна атака срещу биткоин, това значително ще повиши рисковия профил на тази инвестиция и може би ще се наложи или да излезем от нея, или поне да я регулираме до нива, с които да ни е комфортно. На второ място имаме други фундаменти. Сатоши Накамото до ден днешен е неактивен, а портфейли, контролирани от него, нея или тях, съдържат приблизително 5% от целия обем. Евентуалното завръщане на създателя на биткоин би могло сериозно да разтърси индустрията и да ни накара да се замислим над инвестицията ни, за добро или за лошо. Естествено, има много други подобни фактори. Но нека се върнем на това дали сега е време да продаваме биткоин. Взимайки S-платото, за което говорихме, виждаме, че броят на потребителите на биткоин мрежата продължава да расте. Освен това виждаме, че и цената на златото, който е основният конкурент спрямо биткоин, продължава да пада, което говори за по-доброто продължително представяне на криптовалутата. Както ние самите докладвахме преди няколко дни в едно от ежедневните ни видеа, хашрейта на биткоин мрежата съвсем скоро достигна нов исторически връх. Това от своя страна засвидетелства продължителният огромен интерес към биткоин майнинга. С оглед на тези сравнително повърхностни фундаментални познания, можем да заключим, че от дългосрочна гледна точка, точно към момента, няма особено много причини, които да ни накарат да мислим, че е добро време да продаваме биткоин. Но също така изложихме и някои от факторите, които биха ни накарали да се замислим. Разбира се, ако стоите върху стак от 1000 биткоина, закупени на цена от 2 лева за брой, ситуацията е съвсем различна, но все пак схващате генералната идея. Може да направите същия анализ с всеки един алткоин, отговаряйки си на някои от следните въпроси. Кои са технологичните фундаменти на проекта? Какви проблеми решава той? Има ли по-добри проекти, които да решават същите проблеми? Използва ли се проектът и достигнал ли е някакъв връх в своето развитие? Какви са регулаторните и институционални отзвуци, ако съществуват въобще? Има ли парични потоци към проекта и екосистемата му? След това задайте си реалистични цели. Няма да се пенсионирате с инвестиции от 100 лева, освен ако не сте закупили някакъв shady shitcoin 10 000 долара market cap, но това вече не е инвестиране, а тото. Готвим видео, в което ще ви предоставим най-добрите ресурси за проучване на криптовалути, така че ако съдържанието ви харесва, моля абонирайте се за канала с камбанката, за да не го пропуснете. Това е от нас за днес, приятели. Надявам се това видео да ви е било полезно, а ние ще се видим отново още утре. До тогава, поздрави и хубав ден!